Продължаваме, хора. Ти пък. Аз стоя при него. Ама аз минах покрай тебе, Никола. А не го убивай, човек. Аз съм при него. Няма да кажа на никой къде си. Знам, не би оградата. Това е той, бе! Скри се пак. Не. Да. Аз съм за тебе. Аз имам при пети. Освен това един майче се казва да Pro Gamer BG майче. Ами, окей, бай. Окей. Да, окей, бай. Знам, че е дискусията. Трябваше да убиваш Бам-Бам, нали? Мразя да почва да вика така. Ако още път... Трябва ли да почваш да викаш? Не виж колко спокойно говорим. Не. Аз съм черно луд блокче. И аз съм черна. Ами ела при черните, тук при оровите, човек. Върни се малко назад. Има едни орови и там има черни дъски, скри са там. Там. Ето ма. Виждаш ли тия диаманти на такива орови? Ето ма и мене. Ела, аз съм за тебе. Ела. Айде, идвай. Аз няма да бия. Там при диамантините орови вътре има дърва такива.
Кръско, аз няма да убия. Що не ми каза, че това си ти, бе? Ама ти без това, човек. Човек, ти без това не беше скрит както трябва. Сериозно ти говоря. Петю, аз дойда при тебе. Аз стоям при него. Гонят ли това? Не! Бой! Да, аз съм по тебе. Качен съм на тебе. Няма, аз тук ще стоя. Спокойно. Майко, колко са тука? Край с теб! Не! Пазята, Петю! Опитвам се да те предпазя. Не ми позволяват. Това съм аз, бе! Това съм аз! Да. Не! Не мога удре. Почти ги изби всичките, човек. Аз стоям пак при Петю, човек, да го пазя малко. Идвам! Те бият, ние бием една на клоуня. Нимава идват при тебе! Това съм аз на тебе! Петю, аз съм на тебе, нима бий мене! Не! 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 Го бийте! Това съм аз, не дей, това съм аз! Опитвам се да те предпазя, бой! Давай! 3, 2! На секундата, човек! Ти точно последната секунда оживя! И така, дами и господа, това мисля да бъде за клипа. Харесвайте, лайквайте, абонирайте се за The Pro Gamers BG и довиждане!